Здравейте, уважаеми зрители! Това е централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Десислав Григоров. Ето и най-важното от днешния ден. При изкупна цена на млякото от 87 стотинки, ферма трупа по 800 лева загуби на ден. След наводненията в Словения и Гърция, Европейската комисия обмисля помощи за двете държави. И още, Полша ще подпомага Украина за износа на своята селскостопанска продукция. Националната асоциация на тютюнопроизводителите 2010 от името на 7374 производители на тютюн настоява за спешно свикване на консултативен съвет по тютюна към министъра на земеделието и храните. Оттам напомнят, че сектор тютюн е един от малкото, при които все още не е проведено заседание на съвета, който е постоянен консултативен орган към министъра. Тютюнопроизводителите искат фиксиране на бюджет и определяне на единична ставка за килограм тютюн за кампания 2023 по обновена финансова схема през новата обща селскостопанска политика на Европейския съюз, както и подпомагане с държавна помощ de minimis на регистрирани през 2023 година тютюнопроизводители, пострадали от неблагоприятни климатични условия. Кооперацията в черпанското село Зетево стопанисва 11 000 декара и има собствена кравеферма с 250 млечни черношарени говеда под селекция. При изкупна цена на млякото от 87 стотинки фермата трупа по 800 лева загуби на ден, казва председателят на кооперацията Паню Христов. Тук в фермата в момента работят 13 човека, имаме на работа, които са от, всички са от селото. Същевременно и другите, които са заети механизацията, също общо имаме 33 човека в нашата кооперация. На щатно назначение. Да. Постоянни трудови договори, напълна осигуровка, 100% хората са ни от селото. Трудностите с животновътството идват от това, че труда във фермата вече е непривлекателен за никого. И другото, което е ниска изкупна цена на млякото, имаме висока себестойност на продукцията. Всеки ден сме на загуба. С всеки божи ден, когато работим, сме на загуба, но решението на управителния съвет е и моето е да поддържаме тая ферма. А същевременно участваме в проект през Държавен фонд земеделие. Изпълняваме. Това също е една от причините, по които да я запазим. Ние не можем да кажем, нашата продукция днес струва толкова. По себестойност печалбата не е толкова процента, от днес продавам на тази цена. Не може ли млякото, примерно, не може да го съхраняваме повече от 2 дни. Казват от преработвателя, казват цената е тази и продаваме на тази цена, толкова. Дали ти харесва, дали не ти харесва, нямаме избор голям. За стратегиите в земеделието и цените на селскостопанската продукция разговаряме с земеделския производител от района на Враца Младен Цолов. По думите му, в изключително лошо положение е секторът на производството на зеленчуци. Прави коментари за отглеждането на лозя, винени и десертни. Чуйте още. Зеленчуците са страхотно, те наистина трябва да ги подпомогнат и те ги подпомагат. Там трябва да се направи нещо наистина. Ние имаме страхотни условия за отглеждане на зеленчуци, но там е много трудно, много трудно. И ето, години не можем да възстановим това. В момента, като гледам цените в магазините на зеленчуците, без да съм вътре в този бизнес, като знам колко можем да произведем зеленчуци и тази цена по колко са тия домати. Сега мисля, че когато навсякъде има домати са по 2-3 лева, аз не мисля, че един домат трябва да струва повече от 50-60 стотинки, но при положение, че се получават тонове, но в крайна сметка при тези цени им се ориентира да се занимават с това производство. Нека да го направят. Мисля, че на площи достатъчно има, няма работна ръка обаче. Целият проблем на вино и на гроздо производството, на винено грозде говоря,
е, че виненото грозде се разглежда като, не като плод, защото така е по европейския регламент. Виненото грозде не е плод. Как може да не е плод? Така да е. И когато се подпомагат плодове и зеленчуци, то не бива подпомагано. Защо? Защото ние сме произвеждали суровина за акцизна стока. Нали? В смисъл, като при крум. Нали? Произвеждаме вино, хората се напиват с него и това не бива да бъде подпомагано. Може би се прави, безспорно, но при нас вече не заполучаваш и ги изкореним тия лузя. Не чрез крумови закони, а от само себе си. Така, там върват нещата. Заместник министрите на земеделието и храните Георги Тошев и Таня Георгиева се срещнаха с представители на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие по повод първата им техническа мисия по земеделие в България, която се провежда в столицата. Заместник-министър Георги Тошев е отговорен за цялостната координационна дейност на Министерството по присъединяването на страната ни към организацията. Той посочи, че предвид високия приоритет на членството ни в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, е осигурено присъствие на събитието на възможно най-широк кръг представители не само от държавните структури, но и от частния сектор, неправителствени организации и фермерски асоциации. Заместник-министър Таня Георгиева подчерта, че постигането на членството на страната ни в организацията е тема, по която има обществен и политически консенсус. Тя изрази увереност, че членовете на техническата мисия ще съберат цялата необходима информация за селскостопанския ни сектор. По време на мисията предстоят индивидуални срещи с представители на фермерски организации и учени от специализираните университети. Полша ще помага на Украйна да изнася своята селскостопанска продукция за трети страни. Това заяви президентът Анджей Дуда в интервю за местна телевизия. По думите на Дуда, трябва да се направи всичко възможно, за да могат транзитните коридори да работят на пълния си капацитет. Така зърното ще достигне там, където е най-необходимо, а именно в най-бедните държави на света, в Африка и Азия. В същото време президентът за пореден път защити решението на полското правителство да запази едностранната забрана за внос от Украйна. Варшава е била принудена да предприеме радикални мерки, за да защити своите фермери и да опази вътрешния пазар от сътресения, след като Европейският съюз не удължи ограниченията, подчерта Дуда. През последните дни спорът за украинското зърно доведе до сериозни разногласия между Киев и Варшава. Държавите и правителствените ръководители на двете страни се обвиняваха взаимно, в резултат на което Полша обяви, че прекратява доставките на оръжие за Украина с изключение на вече сключените договори. В момента страната е в предизборна кампания. Управляващата партия Право и справедливост се опитва да спечели гласовете на фермерското съсловие. През почивните дни украинският президент Зеленски направи опит да успокои духовете. При кратко посещение в полския град Люблин той изтъкна, че предизвикателствата, пред които двете страни са изправени в момента, са нищо в сравнение с силата на приятелството, което свързва двата народа. В Брюксел за втори път бяха връчени европейските награди за биологично земеделие. Номинации имаше в 7 категории. В своето встъпително слово агрокомисар Янош Войчеховски подчертава важното значение на органичното земеделие за селското стопанство в Европейския съюз, както и за опазването на климата. Той посочи и различни начини, по които общата селскостопанска политика подкрепя биофермерите. Таз годишната призьорка в категория най-добра биофермерка е Клара Бенито Пачеко от Испания, която отглежда кози от автохтонна порода, като ги храни само с трева. Носители на наградата за най-добър биоземеделец са братята Мошос от Кастория в Гърция, които гледат овце и произвеждат млечни продукти. Като най-добър биорегион беше отличена австрийската провинция Бургерланд. Регионът е създал механизъм за финансиране на биологичното преобразуване и е увеличил органичните храни в регионалните столове, бюфети и училища до 100%. Освен това, работи за подобряване на цялостната верига за доставки на органични продукти от защита на плодородната почва до обучение на млади фермери. Австрийската столица Виена стана най-добрият биоград в Европейския съюз, защото е разработила широко обхватна органична концепция от фермата до вилицата за своите жители. Общината управлява около 44 000 хектара гори и земеделски земи.
Органичните земеделски продукти от тези градски ниви се продават на населението на достъпна цена. Наградата за най-добър биорегион беше присъдена на Идания Анова в Португалия, тъй като е общината с най-голяма площ земеделска земя за биологично земеделие в страната. В категорията най-добро малко и средно предприятие, преработващо биопродукти, първото място е за малка семейна мелница в Ирландия, която преработва овес и единствената в страната, предлагаща овесено брашно без глутен. За най-добър биотърговец беше отличен германски чифлик, а най-добрият биорестаурант тази година е за заведение в Виенски увеселителен парк Пратер. След катастрофалните наводнения в Словения и Гърция, Европейската комисия обмисля да предостави нови средства от земеделския резерв за двете страни. От други държави от съвета това породи съмнение относно начина, по който се използва този фонд. Опустошителните наводнения в Гърция и Словения нанесоха огромни щети по инфраструктурата и засегнаха и селскостопанския сектор. Освен това, южната ни съседка пострада и от големи горски пожари. На този фон комисията е готова да обмисли извънредна помощ, която да бъде основана от земеделския резерв, обясни комисарят по земеделието Януш Войчеховски. Освен парите от кризисния резерв, в тази помощ биха могли да включват и неизползвани средства от програмите за развитие на селските райони. Чрез селскостопанския резерв всяка година се заделя сума от средствата в рамките на ОСП, които да се използват в случай на сътресение на пазара. За настоящата година средствата са напълно изразходвани и всички допълнителни пари ще трябва да дойдат от бюджета за 2024-та. Атина и Любляна приветстваха идеята за използване на резерва за до година, но други държави не са убедени, че това е правилният подход. По думите на литовския заместник-министър на земеделието, кризисният резерв не е предвиден да се справи с кризи от такъв мащаб. По-рано тази година редица държави членки критикуваха комисията за нейното непрозрачно вземане на решения относно изплащането на пари от резерва. От своя страна ирландският министър посочи, че екстремните метеорологични явления стават все по-чести и че Европейският съюз трябва да обмисли как да управлява това. Включително въпроса дали земеделският резерв е правилният инструмент за подобни ситуации. От гръцкото агроведомство съобщават, че унищожената селскостопанска продукция в засегнатите райони в Тесалия е 5,5% от брутния вътрешен продукт на страната. В Словения оценяват щетите по наводнените площи и повредените съоръжения и машини на около 145 милиона евро. Дело за нанесени на природата щети заведе американският щат Калифорния срещу 5 от най-големите петролни компании. Щатът ги обвинява в умишлено разпространяване на фалшива информация относно рисковете, свързани с използването на изкопаеми енергоносители. В изявление за медиите губернаторът Гевин Нюсъм изтъкна, че петролните гиганти вече половин век лъжат хората и прикриват факта, че отдавна са наясно колко опасни за планетата са добиваните от тях фосилни горива. Затова ръководеният от него щат сега ги дава на съд, за да понесат своята отговорност. В жалбата, подадена пред съда в Сан-Франциско, се казва, че компаниите за петрол и газ от десетилетия знаят, че зависимостта от тези енергоносители ще има катастрофални последствия. Въпреки това, те не са споделили тази информация с обществеността и съвсем умишлено поставят под въпрос научните доказателства за климатичните промени, за да забавят всякакви мерки за регулации в сектора. В резултат обществото с голямо закъснение е реагирало на глобалното затопляне, се казва в обвинението. С евентуално полученото обезщетение Калифорния смята да учреди фонд, който да покрива щетите от бъдещи климатични бедствия, като горски пожари и наводнения. От страна на нефтената индустрия отхвърлиха аргументите на щата и ги оцениха като политически и безпредметни. Браншовата организация на петролните компании смята, че става дума за кампания срещу американската индустрия и работа в нея, която прахосва парите на данъкоплатците. Това беше по-важното до момента. Напомням ви да изпращате видеа и снимки от стопанствата си и да подавате сигнали за нередности, когато ги забележите. Направете го, като ползвате възможностите, които ви предоставя нашия сайт. Деси Димова ще ви каже какво време ни очаква. Не пропускайте и публицистиката ни. Така се разделяме. Желая ви приятна вечер!